Казвам се Александър Малев, роден в София, 71-а година. Аз съм това, което в Америка наричат комик Artist. Значи Художник съм, който рисува, иллюстратор, който рисува комикси. На, може би зимата на 94-та, началото на 95-та година, само това правя. Имал съм няколко години, които съм работил като storyboard artist в Холивуд. Три или четири филма сме направили но предимно и само рисувам комикси. Това е моята любов. Най-вълнуващия момент е като дойде моя дедлайн. Когато аз или не съм готов, или съм получил примерно сценария си малко по-късно, или а, нещо трябва да се промени и аз се вълнувам, защото имам работа и, и нямам време. Iron Man го завърших, те също са само 7 книги и в момента ние се прехвърляме на Infamous Iron Man където вече, може би, феновете на комиксите ще знаят, доктор Дум взима, образно казано, пелерината на Iron и той става всъщност на Iron Предизвикателство има винаги, между другото, защото а, начинът по който моят писател пише сценарите, той ги пише, той е характерен за това, че пише за всеки художник индивидуално. Така че той ми хвърля от време на време по някой кокъл, с който трябва да се пребора и трябва да сменям стила на работа, трябва да, ако, примерно, сцените се развиват в различни ери и с различни костюми. Това е предизвикателство. Да може да го направя това нещо в стилове, които са рисувани преди това, да ги приобща към моя и понякога път работи, понякога път не, но когато не работи, само аз си го знам, слава Богу. Хора с талант и с, с желание и с техника има много. Просто човек трябва да има малко късмет, но той идва при тези, които го търсят всъщност. Така че това, което мога да препоръчам, да си налягат працарите в академията, да се рисува колкото може повече.